Ангуло. Пространство за край в наказателното поле. Не успя обаче добре да насочи топката натам. Имаше ли нарушение тук срещу Мигел Бедоя? Не, играта продължава. Още един интересен момент непосредствено пред наказателното поле на Лудогорец. Контратака сега на зелените. Марселиньо. Подаване към Роман Безек. Няма засада, изстрел. И това не е попадение. Страхотна възможност и великолепна реакция на вратаря на гостите Боян Юргачевич. Страхотна работа на стража на сините. Атаката на Лудогорец обаче бе чудесна. Имаше ли засада тук? По-скоро да. Дали имаше засада или не, предстои да разберем и да анализираме, но със сигурност спасяването на Боян Юргачевич бе от най-висока класа. В такива моменти обаче, че ли повече, трябва да говорим за пропуск от страна на нападателя, просто защото когато останеш на подобна позиция, си длъжен да реализираш. Още повече, че срещу теб няма противников футболист, който да ти попречи, единствено вратаря. Много сериозна грешка в сърцето на отбраната на Левски. Закъсняха там и Бедоя, и Гаджев да се намесят при тази ситуация. Бяха далеч от случващото се. И Роман Безек, когато изминаваше четвърт част от началото на двубоя, бе съвсем близо до това да даде аванс на Лудогорец. Още веднъж подаването на Марселиньо към Роман Безек. От това повторение обаче до никакъв начин няма как да сме сигурни дали имаше засада или не. При първата ситуация, при първата възможност, която имахме да видим повторението, ми се струваше ето тук. По-скоро това е засада, гледай ги начина, по който са разположени краката на двамата футболисти, този на Левски, който тръгва напред, и на Роман Безек. Наистина изключително спорно положение. Мисля си обаче, че по-скоро тук играта трябваше да бъде спряна. Макар и с малко, Роман Безек бе зад отбраната на Левски при тази ситуация. Абало. Ново Дани Абало. Лудогорец бе леко изненадан от доста изнесения напред тим на сините в първите минути. Сега обаче започна на свой ред да намира верния си ритъм. И начинът, по който да се противопостави на Левски. Не, че гостите стигнаха до някакви сериозни положения пред Владислав Стоянов. Оставахме обаче с впечатлението, че те са по-активният от двата отбора. Това в момента съвсем не изглежда така. Върджил Мисиджан. Много опасен той, когато получи топката и е оставен един на един срещу противников футболист, каквато сега е ситуацията с Роман Прохаска. Изстрел на Върджил Мисиджан над вратата. Много сериозно самочувствие на трупа Върджил Мисиджан. Намира се в прекрасна форма. Един от голмайсторите на Лудогорец. Преследващ 10-то си попадение през този сезон във всички турнири. 7 има той в това група. Един гол за Купата на България и един за Суперкупата. Ето го. Бързоновото крило на Лудогорец. Гаджев. Минев. Топка за Антонио Аниете. По въздух обаче ще бъде изключително трудно на Антонио Аниете в конкуренцията с Александър Барт. Много снажен футболист е Барт, много здрав физически. Аниете обаче е изключително техничен. Много рязък, много бързо сменя посоката си. А бързината не е сред силните качества нито на Александър Барт, нито на, всъщност и на Александър Александров. Така че ето начин, по който Левски може да се справи с двамата централни бранители на Лудогорец. Друг е въпросът дали ще получи достатъчно шансове Аниете. Зад гърба на Валери Домовчийски. Барт. Кайсара. Абало. Марселиньо. Получил е свободна роля Марселиньо.
действа по цялата ширина на атаката, връща се дори по-назад, за да дава началото на тези нападения. Сега той ще завърши изстрел, рикошет и топката преминава над вратата. Още една възможност, пропусната от Лудогорец. Решителни действия в защита на Роман Прохаска. Боян Юргачевич вече бе направил плонж и нямаше как да отрази този рикоширал изстрел. Топката бе насочена в другата част на вратата му, след като се отби от тялото на Роман Прохаска. Късмет обаче за Левски тук. Центриране в наказателното поле на сините. Аймен Белуейт игра с глава, изчисти и след това е отсъдено нарушение в полза на столичани. Видяхме централния бранител на Лудогорец Александър Александров. Една от трите промени на Георги Дерменджиев. Той бе призван, за да замени Козмин Моци. Дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз се самосезира вчера, спря правата на Козмин Моци и тепърва комисията ще осъществи специално разследване на случая. Утре в обедните часове е насрочено изслушване на главния съдия на срещата с ЦСКА Георги Йорданов и неговите асистенти, а след това ще стане ясно и евентуалното наказание за Моци. Жълт картон междувременно за Роман Прохаска за това, което стори преди броени секунди срещу Брайан Ангуло. Бе преодолян Прохаска и по този начин пресече опита на Ангуло за контрадействия. Именно това решение на дисциплинарната комисия пък доведе до реакцията от Кирил Домусчиев, който пред нашата камера заяви, че Левски има лоби в дисциплинарната комисия. Наистина много интересни неща. Каза Домусчиев, нямаха възможност да чуя цялото му интервю, но чух по-голямата част от него. Наистина бе много интересно. Бедоя към Аниете. Отново да се върнем на случващото се на Лудогорец Арена. От тук няма засада, възможност за Левски. Абди. Какъв шанс само за сините. Атаката обаче не е приключила и Аниете ще има възможност да стреля. Сега вече всичко свърши. В мига, в който Левски можеше да поведе в резултата. Защо обаче Абди чакаше толкова време? Ето креативността на Аниете, неговата визия. Получи той достатъчно свободно пространство да види къде е Абди, къде е Валери Домовчийски. Избра възможно най-доброто решение.